Галатяни, първата глава. От 1 до 5 стих ще прочета няколко стиха. Галатяни, първата глава, от 1 до 5 стихове. Павел, апостол, не от човеци, нито чрез човек, но чрез Исуса Христа и Бога Отца, който го е възкресил от мъртвите, и всичките братя, които са с мене, към галатайските църкви, благодат и мир да бъде на вас от Бога Отца и от нашия Господ Исус Христос, който даде себе си за нашите грехове, за да ни избави от настоящия нечистив свят, според волята на нашия Бог Отец, комуто да бъде слава до вечни векове. Амин. Ако обичате, заемете си местата. Днес ще се спрем върху това послание на апостол Павел към Галатайската църква. Павел изпраща едно немаловажно послание до Галатайската църква, понеже галатяните се отклониха от истинското благовестие на нашия Господ Исус Христос, който Христос даде себе си, за да ги избави от робството на греха, за да ги избави от настоящия нечестив свят. Но ние забелязваме Галатайската църква, тя изново отпадна от благодата на нашия Господ. И те минаха в едно друго учение и искаха да се оправдаят чрез закон, а не чрез Христовата благодат. Затова апостол Павел ми изпраща едно немаловажно послание, за да им припомни да се избавят от сегашния и нечестив свят. Тази вечер Господ иска да ви припомни да се избавите от сегашния, от настоящия свят. И днес нашата основна тема, която ние ще разгледаме и ще размишляваме заедно за помощта на Бога, ще бъде: избавете се от настоящия нечестив свят. Днес няма да говоря за миналия свят, нито ще говоря за бъдещия свят, а тази вечер ще говорим заедно за сегашния свят. Тази вечер ще говорим заедно за този настоящ свят, в който ние сега живеем. А днес какъв е настоящия свят, в който ние сега живеем? Настоящия свят, в който ние сега живеем, той е един нечист свят. Ние виждаме беззаконията, ние виждаме мерзостта, ние виждаме в света. Кара са един европейски закон, мога да кажа: мъж с мъж, жена с жена. Това е разврат пред Бога. Ние виждаме този настоящ свят, в който ние сега живеем. Той е пълен с мерзост и пълен с разврат. И Павел казва: избавете се от настоящия нечестив свят. Настоящият свят са усилени и тежки времена, които хората следват, живеят в своите нечестиви страсти. Погледнете света. Библията казва, че времената са тежки, времената са усилени, времената, които ние живеем, те са в беззаконие, в нечистие, да Господ иска тая вечер да избави църквата си от този нечистив свят. Във 2 Матей, 3 глава, от 1 до 5 стих се казва: а това да знаеш, че в последните дни ще настанат усилени времена, защото човеците ще бъдат себелюбиви, надменни, горделиви, холители, непокорни на родители, неблагодарни, нечестиви, без семейна обич, непримирими, клеветници, невъздържани,
свирепи неприятели на доброто, преди буйни надуди и повече сластолюби, а не боголюбиви. И днес погледнете хората в света. Погледнете хората, които живеят в света. Те са, Божието Слово казва, себролюбци. Аз си спомням тук преди 2 седмици се говореше за идолопоклонството. Първото нещо е себролюбието. После казва гордостта. И вижте, ние виждаме хората в света. Те са себролюбци. Те са горделиви. Те са надменни. Няма като тях. Те са велики. Те са най-богати. Но тази вечер ние благодарим на Бога, че Господ не избави от себролюбието. Ние благодарим на Бога, че Бог не избави от идолопоклонството. Ние благодарим на Бога, че Бог не избави, когато ние бяхме в света. Ние живеем в ерата или в последната ера на много духовно лъже учение. Да, хората в сегашния свят са вкарали много лъжи учения, човешки предания, лъжепророчески учения, които хората ще ги въведат в погибел или в друга ерес, непозната от Христовото учение. Погледнете 2 Петрово, 2 глава, 1 стих се казва: но имало лъжливи пророци помежду людите, както и това ще има лъжливи учители, които ще въведат тайно гибелни ереси, като даже се отричат от Господаря, който ги е купил, те се навлекат на себе си бърза погибел. Затова днес Господ иска да избави своя народ. Затова Господ днес иска да избави църквата, защото в последно време ще дойдат, казва, много лъжи учения. В последно време ще дойдат много човешки предания, пророчески лъжливи учения. Затова днес Господ желае да избави своята църква. На второ място, как може да се избавим от настоящия, от сегашния нечистит свят? Задавате ли си въпроса? Как можем да се избавим от сегашния свят, в който ние живеем в мерзост, в който ние живеем в разврат, в нечестие, в себролюбие? Как можем да се избавим? Първо, човек единствено може да се избави от настоящия нечестив свят само чрез вяра в Христа Исуса. Амин. Никоя вяра не може да те избави от сегашния свят. Но вярата, която е в Бога, тя ще ни избави от сегашния свят. Понеже казва, Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва, който вярва, който вярва. Амен. Тази вечер имаме вяра в Бога и Бог спасява тези, които вярват. Забележете Римляне 10 глава, 9 и 10 стих си казва: защото ако повярваме с устата си, че Исус е Господ, и повярваме със сърцето си, че Бог го е възкресил от мъртвите, ще се спасиш. Защото със сърце човек вярва и се оправдава, и с уста прави изповед и се спасява. Можем да се припомним нашето покаяние. О, Господи, аз вярвам и с устата си изповядвам. Но след нашето покаяние ние трябва да имаме достойни плодове от нашето покаяние. Затова днес всеки един да прегледа живота си. След като съм се покаял, след като вече служа в Чекирдека или имам ли плод в себе си? Как живея пред Бога? Служа ли искрено на Бога? Защото Господ иска все още да спасява човека, все още да избавя човека. Затова тая вечер
Нека погледнем в себе си. На второ място, Христос ни избавя от настоящия свят по своята благодат. Каква е благодата на Бога? И колкото и дела да имаме, и колкото добри плодове да имаме, сами по себе си, ние не можем да се отървем от нечестивия свят. А Господ чрез своята благодат, Той ни избавя от сегашния свят. Той ни избавя от настоящия свят. Понеже Божията благодат, вижте какво се казва за нея. В Тит, 2 глава, 11 до 14 стихове. Защото Божията благодат, спасителна за всички човеци, се яви и тя ни учи да се отречем от нечестието и от световните страсти и да живеем разбрано, праведно, благочестиво в настоящия свят, ожидайки блаженната надежда, славното явление на нашия велик Бог и Спасител Исус Христос, който даде себе си за нас, за да не изкупи от всяко беззаконие и очисти за себе си люди, за свое притежание, ревности за добро дело. Забележете какво прави Божията благодат. Божията благодат спасителна не само за мене, но Божията благодат е спасителна за всички човеци, която тя се яви и тя ни учи. Тази вечер Божията благодат, тя ни учи да се отречем от настоящия свят. Божията благодат ни учи да се отречем от беззаконията. Божията благодат, тя ни учи тази вечер да се отречем от греха. Божията благодат дойде за всички, незаслужено. Какво значи благодат? Спасени по милост. Затова днес ние сме избавени от настоящият нечисти свят, незаслужено, не поради добрите ни дела, но днес ние се избягахме от настоящият нечисти свят чрез вяра в Христа Исуса. Защото Римляна, 3 глава, 21 се казва надолу. А сега, независимо от закона, се яви правдата от Бога, за която свидетелствуват закона и пророците. Си реч правдата от Бога чрез вяра в Исуса Христа. За всички и на всички, които вярват. Защото няма разлика, понеже всички се грешиха и не заслужават да се прославят от Бога. А с Неговата благост се оправдавам чрез изкуплението, което е в Христа Исуса. Когато Бог постави за умилостивление чрез кръвта му, безстройство, вяра. А това днес Бог ни изкупи чрез своята благодат. И днес всеки, който вярва в Христа Исуса, той се оправдава и той се избавя от настоящия, сегашния нечистив свят. Ние вярваме. Блажен е онзи, знаете, когато Христос беше събран със своите ученици в горната стая. Ама обаче Тома не беше там. И знаете ли какво се случи? Тома каза, докато не видя, докато не пипна раните от гвоздите му, докато не видя ръцете ми първо, аз няма да вярвам. Не, докато не видя, няма да вярвам. И веднъж още типа, когато бяха, и Тома беше този път там. И Господ му каза, без това нищо да казва, Господ знае, Господ му каза, Тома, дойди, виж ръцете ми, виж ребрата ми. От днес Тома не бъди неверник, а Тома от днес бъди вярваш. И той като чу тези думи каза, Господ мой, Бог мой. А знаете ли какво каза Господ? Блажен е онзи, който без да ме е видял, е повярвал. Тази вечер блажени сте всички в Бога, че без да видите Бога, вие повярвахте.
И тази вечер Бог избавя и продължава да избавя своя народ от нечестивия свят. На трето място, за да се избавим от настоящия нечестив свят, ние трябва да живеем честно. Ние трябва да живеем благочестиво. Ние трябва да живеем почтено. Ние трябва да живеем искрено. И ние трябва да живеем справедливо. Защото това пред Бога е благодатно. Това пред Бога е благодатно. Филипяни 4 глава, 8 и 9 стих се казва: най-после, братя, всичко, що е истинно, що е уважаемо, що е праведно, що е чисто, що е любезно, що е благодатно, ако има нещо добродетелно и ако има нещо похвално, това зачитайте, това, което сте научили и приели, и чули, и видели в мене, него вършете. И Бог на мира ще бъде с вас. Тази вечер Бог на мира ще бъде с вас, тогава, когато вие живеете честно. Бог на мира ще бъде с вас, тогава, когато вие живеете будно, тогава, когато вие живеете почтенно. Бог на мира ще бъде с вас, тогава, когато вие живеете справедливо. Ако днес ние не живеем трезвено, ако днес ние не живеем будно, ако днес ние не живеем почтенно, ако днес тази вечер не живеем искрено пред Бога, тогава ще дойде неочаквано денят на нашето погледение. И ние няма да можем да се избавим от настоящия и нечисти свят. Зато днес трябва да живеем почтенно, зато днес трябва да живеем честно, зато днес трябва да живеем искрено, за да можем всеки ден да се избавим от сегашния и настоящ нечистив свят. На пето място, за да се избавим от настоящия нечистив свят, ние трябва да пренасяме плод от нашето покаяние. Вижте, преди ние да повярваме в Бога, какъв плод ние имахме и пренасяхме. Даже не искаме да си припомним, понеже светлината им била слаба. Когато бяхме в този нечисти свят. О, брат, моля, аз го знам какво мисля. Какво да кажем за Ерол, за Батали? На ден по 3 литра виски пи. Сега не искам да си припомним, нали? А това казва, след като се покаяшме, какви плодове трябва да имаме. Римляни 6, 20 се казва. Защото, когато бяхте слуги на греха, не бяхте обуздани от правдата, какъв плод проче имахте тогава от ония неща, за които сега се срамувате, защото светлината им смърт. Но сега, като освободихте от греха и станахте слуги на Бога, имате за плод това, че отивате към святост, на която светлината е вече сила. Ще ви кажа един пример за, понеже те говорим малко за покаяние. Ще ви кажа един пример за град Ниневия. Град Ниневия беше един нечестив свят. Но Бог, когато призова пророк Йона и му каза да отиде в големия град, да проповядва на народа, да се покаят, да се избавят от нечестивия свят, да се избавят от сегашния свят. Пророк Йона какво направи? Той качи се в един кораб, плати си, избяга, но да отиде в големия град, да проповядва покаяние, той отиде в Тарсис. Тази си плати и най-долу отиде да спи, търка човека. Когато настана бурята, когато настана дъжда, тези, които бяха заедно в лодката, почнаха какво да правят? Да разтоварват, почнаха да фърлят нещата и всеки призоваваше своя Бог. И началникът слезе долу и да каже: не те ли е грижа, бе?
Абе, ние ще умираме, ти спиш долу, бе. Аз да ни призви своя Господ. И той стана, призва своя Господ. И Господ заповяда на, няма да кажа риба, защото го пише морско чудовище, заповяда да го глътни и го изпрати в град Ниневия. И 40 дни пророк Ян, който бягаше от присъствието на Бога, 40 дни вървеше по големия град, по улиците на големия град и казваше: покайте се. Днес вие сте избрани. Аз знам, че всяка седмица вие евангелизирате мижде, турски мижде, в големия град. Едмонтон, Лондон. Викате: покайте се от нечестивия свят. Също този пророк викаше: покайте се. 39 дена, всеки ден подред, казваше да се покая. Но никой не обръщаше внимание. И когато се дочу до цара указа, че Бог ще унищожи града, ако не се покаят, той даде един указ или една молба. От малък до голям, смятай, дори животните не се хранаха, не ги пояха. И на 40-тия ден нашият брат пророк отново минал: покайте се, никой нищо, всеки бяга наляво надясно. Той се качи горе, направи си един чардак, гледа какво ще стане с големия град. Те не се покараха. Сега Бог ще го унищожи, нали? Но Бог какво направи? Бог ги избави. Бог ги избави от настоящия онечестив свят. Затова днес всеки, който се покаял, Бог ще го избави от нечестивия свят. Не само трябва да се покаяме. Покаяние, какво е покаяние? Покаяние, Господи, приех да покажеш с нови мисли, с ново разсъждение, да бъдеш нов човек. Тоест, да не живееш стария си начин на живот. Това е покаяние, това е новорождение, това е плодът. Всеки вярващ, който трябва да има в Христа Исуса, да бъде новороден. Да не живее стария си начин на живот. А от днес да живее по волята на Бог. Да живее живота си за Бог. Когато гледат теб, да кажат: гледам Христос в теб. Гледам любовта на Него. Затова това е новорождение. А от днес нека да се разпнем за света и да читаме себе си мъртви за света. Галатяни 2:20 се чете: заразпнах се с Христа и сега вече не аз живея, но Христос живее в мене. И животът, който сега живея в тялото, живее го с вярата, която е в Божия Син, който ме възлюбил и предаде себе си. Затова тази вечер Павел ни казва: заразпнах се заедно с Господа. И днес трябва да се разпнем за този свят, да не живеем за този свят, да разпнем страстите на този свят, да разпнем плътта на този свят. И от днес не да живеем за света, а да живеем за Господа Исуса Христа. Да живеем достойно, за да принасяме достойни плодове от нашето покаяние. Ще ви кажа още един пример. Не за сегашния свят, а с миналия свят. Всички знаем дядо Ной. Какво беше света? Света беше развратен, света беше нечист. Когато Бог призова Ной, беше на 500 години. Ной придоби Божието благоволение, понеже Ной живееше праведен живот. И поради тази причина Бог благоволи в него. И му каза: Ной, направи си един ковчег. Понеже светът е нечист свят, аз ще го изтребя. И забележете, около 120 години Ной, докато строеше, докато правеше ковчега, той викаше на народа: слагай на дъска, казва: покай се, народе! Цели 120 години викаше народа да се избави
от нечестивия свят. То слуг ли? Какъв дъжд бе? Защото от Адам до Ной пара се издигаше от земята. Нямаше дъжд. Те не са чували за дъжд. Разбирате ли да? То слуг ли? Какъв ковчег се строи този бе? То няма дъжд, няма море, суша. 120 години. Докато правеше, той им казваше да се покаят. Да се избавят от сегашния свят. И тогава, когато Ной вече построи ковчега, Ной влезе със своето семейство, син, Хам и Афет. И със своите, казва кръстнахи, и със своята жена. И забележете, Бог затвори вратата. Не човека. Бог затвори вратата. И днес ние сме в ковчега, в Божия ковчег. Когато дойде крапването, нечестивия свят ще се затвори вратата. Сега вратата е отворена. Всеки може свободно да влезе и да се спасява. Понеже Христос каза, аз съм вратата. И през мен всеки, който влезе, той ще се спаси. Но ще дойде ден, тази врата ще се затвори. Както Бог затвори ковчежната врата, когато Ной беше. И тогава голямата бездна се отвори. Започна дъжда 40 дена. И тогава нечестивия народ няма. И Бог спаси 8 човека. И днес Бог иска все още да спасява човека. Бог желае да изкорени човека, да има плод в човека, не плод на нечестието, а да има плод на правда, на святост, на благодат. Понеже ние сме създадени по образа на Бога. Тук четах 2 Коринтияни 5:17, какво казваше? Всеки, който е в Христа, той е ново създание. Ние сме ново създание. Амин. Ние сме ново създание. Мислете малко какво значи ново създание. Ето старото премина, всичко стана ново. Стария джемал го няма. Стария рол не трябва да го няма. А трябва да има нов джемал, нов рол. Ето казва старото премина. Защото ние сме ново създание. Създадени по светостта и по образа на Бога. Забележете Колосяни 1 глава 12 до 14 стих казва: благодарящи на Отца, който ни удостои да участваме в наследството на светиите, в светлината, който ни избави от властта на тъмнината и ни пресели в царството на своя възлюбен син. В него имаме изкуплението, прещението на греховете. Днес всеки един има опрощение на греховете си в неговото име. Да, затова тази вечер всеки, който се е покаял пред Бога, трябва да бъде, както казах, много създание. Да, много създание, който принася достойни плодове пред Бога. И кои са достойните плодове от нашето покаяние? Плод, наречен верност. Това е, след като се покаем, всеки един трябва да принася достоен плод. Като видим човека, да кажем, той не лъже, бе. Той е беден. Като обещае нещо, той го върши. Това е плодът, първият, който всеки един трябва да има като новороден християнин. Плод, наречен верност. Плод, наречен послушност. Плод, наречен справедливост. Плод, наречен святост. Плод, наречен благочестие. Плод, наречен себеобознание. Всеки вярващ, покаен, приел Бога, новороден, създаден по образа на Бога, трябва да има най-важният плод в себе си, себеобознание. Когато сме в работа, давам пример за себе си, не за това. Идва един клиент сега в Бръснарите. То спадне дойде,
Аз сега ще го дигна за 5 минути. Това ли е нашата верност? Това ли е нашата честност? Това ли е нашата справедливост? А това днес Бог иска да имаме плод, наречен се богопознание, да се богопознае себе си. Идва някой клиент, как си? Ядай. Като видят да кажат, аз наистина друг човек, не мяза на другите колеги. Той е новороден, той е променен. Затова днес трябва да пренасяме плод, смирено-мъдри, благоразумие, благочистие, братолюбие. Като заключение, желая да запомним, че Бог не избави от настоящия нечистив свят. А от нас се изисква да живеем помежду си смирено. Бог не избави от настоящия свят, но че къде кайле, Емануил близък си. Бог изисква да живеем смирено. Бог от вас изисква да живеем мъдро, да живеем любящо, да живеем бдително и да живеем опрестително, да си прощаваме. Да, това Бог изисква от всеки един от нас да бъде братолюбив, добродетелен, сплотен и най-вече да бъде боголюбив до деня на нашето изкупление, който очакваме нашия Спасител от небе, за да ни избави от настоящия нечистив свят. Ако днес ние не живеем верно, ако днес ние не живеем братолюбо помежду нас, за съжаление казвам, както каза пастор Талиб, Реджи Тошко, ще бъде отрязан. И когато една пръчка тя изсъхне, знаете ли какво казва пророк Ян Кръстител? Вървяйки от река Йордан, призовавайки народа да се покае, казвате, кой ви каза да се избавите от етичния гняв? Пренасете достойни плодове на покаяние. Братя, ето гадват лопатата и в ръката му. И той здраво ще очисти гумното си. Не всеки, който казва, Господи, Господи, ще влезеш в небесното царство. Но онзи, който върши волята ми, казва Господ. Затова тази вечер помислете сериозно върху живота ми. Бог иска да избави човека от нечестивия свят. Затова днес разгледайте в сърцата си какъв плод има. Пренасяме това, което съм обещал на Бог. Слушали на Бог. Живеели справедлив живот. Какво виждат хората в мен? Как живея? Как се отнасям? Много е важно. Защото казва денят и часът, никой не знае кога ще дойде Господ. Двамата ще бъдат в нивата, единия ще се вземе, единия ще се остави. Двама ще бъдат в едно легло, единия ще се вземе, единия ще се остави. Затова тази вечер погледнете в сърцата си какъв плод имаме. Бог все още иска да избави народът си от нечестивия свят. Нали помните Израил? Бог ги изведе от Египет. Бяха 430 години в робство. Пъскаха под робството от египтяните. Те им строиха големи градове, Рамзес. Когато Бог ги изведе с мощна ръка, Бог раздели Червено море. Пред очите 40 години Бог вършеше чудеса и знамения помежду тях. И знаете ли, това поколение, което Бог ги изведе от Египет, които видяха чудесата, които видяха славата на Бога, те не влязаха в обещаната почивка на Бог. А Бог издигна ново поколение с Исус Навин и те влязаха. Защо не влязаха?
Защото бяха непокорен народ. Защо не бягаха? Защото бяха нечистит народ. Пренасяха жертви на идоли. Арон Моисей се забави горе в планината. Направили богове, които да ходят сред нас. И Арон какво направи? Събра всичките злата обиците от жените, хвърли в една пеш. Ето излезе казва едно теле. Виж ги, бе. И започнаха да пеят песен. Песен, което ги избавя от телето. И Бог каза на Моисей: Моисей, погледни твоя народ какво прави. Ще ги изтребя. И когато Моисей взе плочите, написани от ръката на Бога, той когато слезе и видя долу, той ги чупи. Отново се качи при Бога. Казва: по-добре залечи името ми в книгата, но пощади този народ. Да не ми да кажат: ти си Бог, който ги извел от Египет с мощна ръка. Изведе ги в Египет, за да ги унищожиш ли, Господи? И Господ послуша него, и Господ не ги изтреба, а Господ ги избави. Затова Бог иска тази вечер да ни избави от сегашния свят. Бог иска да ни избави от мерзостта на този свят. Бог иска да ни избави от греха на този свят. Първо Яна какво се казва? 15, 16, 17. Не любете света. Всичко, що е света, то преминава. Ако някой люби света, той няма любов към Отца. Затова тази вечер имайте любов към Бога. Търсете Бога.